Добре дошли в DJ Шилян Микс. Да започваме. Поздрав за Юсейн Баба. Поздрав за Юсейн Баба в село Динк. Всяка майка Юсейн Баба не ражда. Той е вълк единак и си има бари фамилия. Какава бари в туба, вали гърми за Юсейн Баба. Пак му върви в село Динк, той е човекът. Канадикен тутечавенце и теромяса. Юсейн Баба е душманен му дарел и само ще завиждат, но няма да виждат. Юсейн Баба, Юсейн Баба, баща и син не могат да ги съборят. И за най-мощния кон има жена, къща, палат и най-красивите деца. И конят му легендата няма да се забравя, който иска да застава с Юсейн Баба в старта. Вали гърми за Юсейн Баба, пак му върви. О, Юсейн Баба бе нашурен душман. Наште бе равен, о, Юсейн Баба си машина. О, да си легендата на село Динк. Юсейн и Юсейн патрони бе. О, баре домо, кенге баре виленге. О, Юсейн Баба от село Динк, вали гърми за Юсейн Баба. По дяволите пак му върви. Поздрав за Юсейн Баба от село Динк, за силата, за семейството, за коня легенда и за човека, който не се предава, който иска да застава с Юсейн Баба в старта. Вали гърми за Юсейн Баба, пак му върви. Най-мощният кон в село Динк е на Юсейн Бабата. Хайде, ускеш, тебе чакам на пистата. Юсейн Бабата чака, ускето, айде, село Динк, всички ви чакам на старта.